Скъпи гости, приятели! Добре дошли на нашия 6-ти празник на плодородието. Празник, който ни напомня, че земята щедро дарява тези, които я обичат и обработват с честен труд. Има една древна истина, запечатана в сърцето на българина. Никой не е по-голям от хляба, но преди хляба да дойде на трапезата ни, топъл и уханен, той извървява дълъг път. Път, който започва в тишината на черната бразда и завършва под златното юлско слънце. Нека помним, че земята ни дава толкова, колкото любов и труд вложим в нея. Нека пазим обичта към родния край и никога да не забравяме вкуса на истинския спечелен с честен труд хляб. За мен е истинска радост да ви приветствам днес и да видя толкова много усмихнати хора, събрани заедно. Това е доказателство, че когато сме единни, можем да съхраним традициите си и да ги предадем на следващите поколения. От сърце благодаря на всички, които помогнаха за организацията на този празник, на доброволците, дарителите, самодейците и на всеки, който вложи труд, време и сърце. Благодарение на вас, Бегунци отново показа, че е село с жив дух и големи сърца. Пожелавам на всички здраве, берекет, мир и благополучие. Нека домовете ни бъдат пълни с хляб, радост и любов, а трудът ни винаги да бъде възнаграден. Честит празник на всички!